или все пак ще има възможност да си върне притежанието на топката. Този път действа далеч по-уверено. Няма засада на Билал Бариште. Може ли достатъчно бързо да свали топката? Мароканецът извършва нарушение, обаче иначе това щеше да бъде гол. Фал в атака на Билал Бари срещу капитана на ПАОК Свери Лингасон, който е бесен заради според него неотсъдената засада. Сега ще видим на повторение имаше ли подобни основания исландеца. Може би да, може би не. Много тънка ситуация. Ясмин Куртич с дълго подаване към линията на наказателното поле. Халет на Рей се поколева дали да не стреля. Великолепно обръщане на Филип Кръстев прати в грешната посока Ясмин Куртич. След това обаче паса на Бари към Жереми Петрис изглеждаше малко по-силен. Петрис успя да играе с топката и да центрира. Грешка на Котарски и това беше страхотна възможност за Уелтън. Само че топката бе твърде неудобна, твърде висока. Роналдо малко зад тях, за да помага в защита Билал Бари, Кръстев и Миланов. Сега върната топка към Роналдо. Това трябва да бъде 1-0 за Левски. Роналдо, разбира се, няма да има проблеми да открие резултата. Няма ги феновете на сините на трибуните на Тумба, но какво от това, след като те сега могат да се зарадват на това откриващо попадение. Роналдо може да пострада, ако изразява радостта си там. Още глоби, още наказания за ПАОК, но какво от това, важното е футболистите на сините да не пострадат. Говорихме на два пъти в този матч за колебанията, които ПАОК проявява, независимо дали от Котарски или от някой друг. Лиреца с наивно връщане, без да се огледа за това, което правеше Роналдо. Роналдо дебнеше за грешка и я издебна. Безвъзвратно закъснял шпагата на Котарски. След това Роналдо добута топката зад гол линията на хърватския страж. Пауза за вода сега. В най-точния момент след откриващия гол в матча, за да може Стоилов да успокои своите футболисти, за да може да ги накара да играят по същия начин, както го правят в 25 минути на Тумба. Успя Коелята някак да се справи с твърде лошия пас. А Михайлов без проблеми ще се справи с твърде дългия пас. Уелтън опита бразилеца да смени фронта на нападението. Билал Бари и Келиан Вандеркап измъкват топката. Шанс за нидерландеца да влезе в наказателното поле. Преодолява Каргас и центрира успоредно на гол линия. Но пък отлично построената в хоризонтален смисъл линия даде възможност Петрис да пресече Роналдо с несполучлив опит да изведе Уелтън. Сега обаче с сполучлив опит да изведе Петрис в наказателното поле. Петрис твърде близо. Рафа Суареш получава в ляво. Веднага Жереми Петрис срещу него. Тази топка би следвало да бъде за Хосе Кордова. Халет на Рей успя да го изпревари. Николай Михайлов. Възможност за контрадействие в синьо. Роналдо има възможност да комбинира с Уелтън. Настигнат от своя съотборник, сънародник, извинете, Дъглас Аугусто. Имаше нарушение на осмицата на ПАОК. Вантаж от Сотоградо. Билал Бари в наказателното поле. Може ли Уелтън да вземе по-добра позиция? Кръстев ще стреля в страни от вратата на Доминик Котарски. Сега Вириния с лентата. Каргас и споменатия португалец вече отляво. Дъглас Аугусто и Куртич са в вътрешността на халфовата линия. Пред тях Данташ. По двата фланга Живкович и Бисесвар. На върха Халет на Рей. Сега обаче на върха на синьото нападение Уелтън, който много добре продължава за Миланов. Забави се малко повече обаче Георги Миланов. Хитър пас за Дъглас Аугусто и Халет на Рей опита там да действа доста рисковано. Сега Данта ще изгради резултата. Тук Николай Михайлов се забави с излизането. Един на един в 56-та минута на двобоя. Филип Кръстев остави изпълнението на своя далеч по-опитен колега Георги Миланов за топката. В близкия гъл спасяване на Котарски имаше достатъчно бал. Направи го по доста лош начин при първия си опит. А сега това трябва да бъде жълт картон за Дъглас Аугусто. Той е втори, което означава, че ПАОК в последните 20-ти минути на тази среща ще играе с човек по-малко. Отново наивна грешка при опит топката да бъде задържана от Уелтън. Ингасон настъпва за Бисесвар, който ще стреля в центъра на вратата, но и над греда. Там Роналдо за малко да измъкне топката. Келиан Вандеркап обаче оставя възможността за контрадействие на Жереми Петрис. Съборен е французина. Вериня ще получи жълт картон в тази ситуация. 80-та минута на двобоя и капитана на португалците официално санкциониран, въпреки
че европейския шампион с Португалия претендира за своите чисти действия. Само че тук Петрис в последния момент успя да се шмугне пред него, а сега заради това, което Виериня направи, бесен от отсъждането на Сото Градо, и той получава червен картон, така че Паук вече с 9 души до края на срещата. Все пак, още малко концентрация, която футболистите на Стоилов ще трябва да покажат, защо пък не и да се тръгнат с трите точки, условно казано, с победата по-скоро, защото Уелтън има сега шанс да направи резултата 2 на 1. Още един пропуск в атака след ситуацията с Георги Миланов. Малко след началото на втората част, още един път трябва да кажем, много добра работа на Билал Бари във въздуха. След това Уелтън като че ли имаше повече време, отколкото искаше бързо. Кой би си мислил преди една седмица за това Левски да съжалява, че не е спечелил от двата мача, би се сварил цели Сото Градо с топката, докато испанецът даваше последен съдийски сигнал. Футболното чудо, за което Станимир Стоилов говореше от няколко седмици насам, е факт. Футболното чудо означава, че Левски се справя с завидна лекота